Здравейте, приятели! Здравейте отново! Аз съм шеф Иванов, вие сте с TV Меню и отново ще готвим. Сега ще ви покажа една рецепта, в която има леща. Не съм много сигурен, но сега рецепта с леща не съм ви показвал. Естествено ще я сваря след малко. И малко пиле. Така се приготвя тази рецепта. Ще видите сега. Първо да сварим лещата. След като съм сварил лещата, оставил съм и да се охлади. Отново съм с вас. Следващото нещо, което трябва да се направи, е това пиленце, да се почисти, за да може да го изпечем и след това да го изведем. Сега, тук има пилешки гърди и пилешко бурче. Почиствам месото от ципи, сухожилия и всякакви ненужни неща. Отново изтънявам. Започвам да обезкостявам и бурчето. Видяхте как с няколко движения и бурчето, и гърдичките вече са безкостени. След това трябва да ги вкуся, като ще използвам една щипка розмарин. Леко ще я накръцам. И ще маринувам месото. След това слагам малко пипер и малко сол. Пилето вече е вкусено и аз отивам да го изпека. Видяхте как овкусих пирето с розмарин и го изпекох набързо в тигана. Сега е ред лещата, която вече съм сварил, да я овкуся и след това да сервираме. За овкусяването на лещата ви трябва горчица. В магазините има такава, която е финна и такава, която има и по-едри парчета. Взимате от тази с по-едрите парчета и слагате една пълна супена лъжица или две чай. Взимате аншоа, да кажем, десетина филенца и нарязвате на едро. След това, още едно парченце има тук. След това идва ред на каперсите. Които може да ги накълцате на едро, а може и да не ги накълцате.
хвърквате хубаво, слагате една щипка естрагон. След естрагона слагате ябълков оцет, за да кажем около 2 лъжици. И след това слагате зехтин, около 3 лъжици супени. Хубаво разбърквате. И прибавяте отцедената предварително сварена леща. Разбърквате отново. И слагате малко марданоз. Марданозът вече е готов. И леща вече е готова. И можем да сервираме. Това, което ви трябва, е една хубава голяма чиния. Да сложите лещата вътре. И след това изпеченото пиле да го нарежете и го сложите нем отгоре. Това, което е най-важното като аромат за тази салата, е именно тези няколко листенца мента, които ще сложа най-отгоре. Понеже може не всеки да обича мента, затова ви препоръчвам и на вас да я сложите най-отгоре. При всички случаи обаче, когато я правите само за себе си, сложете тази мента вътре в лещата, и тогава вкуса ще стане коренно различен. Ето ви едно невероятно ястие. Сварена леща, вкусена с аншоа, горчица, малко естрагон и магданоз, няколко почета от каперси. Пилешки гърди и пилешко бутче, изпечени с малко розмарин. И след това остава да разберете къде е виното. Опитайте!